Смятам, че този проект е един мост между родителите и децата, между учителите и по-големите деца, между учителите и още по-малките деца, защото той дава възможност чрез играта да се сближават, да общуват. А сближената комуникация е един уникален подход на размяна на знание, на размяна на добри човешки взаимоотношения, на загубването комуникация между родителите и децата поради навлезналите така силно в нашето ежедневие компютри. Ето защо тази игра ще отдръпне децата за известно време от компютърните игри и ще ги накара да си общуват с всички останали връстници. Дори тази игра може да бъде играна на поляната в парка. Какво по-хубаво от това? Всички заедно в семейството да излязат навън и на един чудесен пикник да завоюват победи, защото всяка личност има своя буква, а всяка буква носи много точки. По време на тази игра децата ще научават нови факти за легендарните имена от историята. Много е важно никога да не забравяме историята ни, защото тя е пътя, който отваря вратите на бъдещето.